Моята тежка събота мина. Вчера не снимах. Но днеска е неделя. И ще си почивам. И така на разходка с кучето. И тук има много рози. Виждам, че вече напъпват. Хората излизат, режат, копаят. Аз още и едно стръкче доматче не съм засадила. Защото целият месец съм на работа, каже речи. Още малко и ще се запретна и аз. Ръцете ма сърбат вече. Какъв прекрасен изглед тука. Хайде! Хайде, посерко, готов ли си? Хвърли там къчове. Чеше си ноктите. Спринтира. И... Айде, моето момче. Готов ли си? Да си отиваме. Студеничко още. Тежка задача ма чака. Опитвам се да сортирам тези богатства. Дъщеря ми ги изпрати от Германия. Но те са насипно и ще трябва сега всяко едно по-отделно да сортирам. Взех си от левчето е такива кутийки за хапчета. Това ми се струваше от неми цял ден. Уж ги гледаш еднакви, като ги обърнеш различен цвят, различни дупки. А имам още и семена ми се искаше днеска да съда. Един ден за какво по-напред. С нищо не смогвам. И до нищо не мога. Нищо не мога да довърша. Край приключвам. 1, 2, 4, 6, 8, 10. Една кутийка не стига. Трябваше да си купа поне 2-3. Обратно ги прибирам и някой ден Слънчев ще ги довърша. Това е направо като пъзел. Очите ме заболях. Време е да започнем с експериментите. Сега взимам едно нейлонче, понеже няма много място за разсъди и тем подобни. Имам две оранжери, но са неотопляеми. Ще се опитам в туалетна хартия да насъда. Гледала съм го естествено в интернет. Във водата съм сипала две лъжици кислородна вода. Все пак нещо да има за коренчетата, като почне разсъда. Хубаво да се попи. Ще направя с кислородна вода. Ще направя едно пакетче с горска пръст. Имам тук едно старо семе. Поръчала съм си нови семенца. Но още не са дошли. И защо да не експериментирам? И моите помощници са тук. Сега едно до друго. Да си намеря пинсетка. Защото са много малки. Така около сантиметър от ръба. И после ще ги навия на руло. Що не хващам. Вънка духа. Разхождах кучето и срещнах един познат да си поръчам слама, ако има да ми докара. За да мулчирам растенията да запазват влагата. Значи ще направя. После направо ще се пикират. Продължението на този клип след седмица, да кажем, ще снимам какво е излезнало. Навиваме като руло. 15 семенца сложих тук. 15 ще сложи в горска пръст. Хем да видим, 2019 е изтекал срока на тези семена. И с едно
ластиче. Не, така ще е много стегнато ми се струва. Или тиксо да прикрепим. Не, по-добре с тиксо да го направя. За да не са стягат толкова коренчетата. И така го надписвам и го слагам в чашката. Сега отивам за горска пръст. Взех си пръст. Малко е сухичка, но ще полея. Все малко ще растела. Даже тези клечки ще ги махна, защото няма да се завива в руло. Въпросът е да взем по-малко място. Ето тук на бюрото ще ми стоят на прозореца, защото още ще има изненади. Все пак е 24 февруари. Тук няма откъде да си купа пакетирана пръст. Имам горска. И мисля, че ще ми свърши работа. То ще си покажа накрая какво ще излезе от моя експеримент. В 1 литър 2 лъжици кислородна вода. Поне така беше обяснено. Той ще видя и аз какво ще я свърша. И после ще поливаме само в чашката. Тя помощници направо не е истина. Да видим кой начин ще е добър. Не хванах. Значи оперираме нещо. Тук даже две се залепиха. Даже забравих да броя семенцата. Каквото остане ще го ръсна в една саксика. По оранжерият. Пък може да го да стане нещо. Сега правим руло. Руло с семена. Не руло, Стефани. Е тук с пръст естествено стана по-дебело и ще заема повече място. И готово ни е рулото. Направо го слагам при другото. Ще си ги остава тук на светло на прозореца. И след една седмица да видим какво ще стане. Експериментирайте. Все някой начин ще е по-удачен от другия.